където има много хора и много болни. Отивам някъде, където няма много дори телефони. Съм навсякъде, където има много хора и много болни. Палим. Покажи на тия хора, палим. Това беше лайпас. Палим. И после палим чака. Много истории има чака. Палим като чака. Тя ми вика, ти си баси маняка. Ей, карабално това, Барко Ескобар. Измори се да пия на това. Аре, толкова горен пига. Тия хора, как смяташ? Как годиш? Как смяташ? Ей, той тръгна, ей! Мангал, пака я записваш, е? Всичко. Колко време записваше? Да, петичко по телевизора. Бе, пак ще ма тролва,